Христос ще дойде и ще се прояви. Извънредна беседа, държана от учителя на 21 януари 1915 година. Христос ще дойде и ще се прояви по три начина. В видимия свят, в астралния свят и в божествения свят. И видях небето отворено, и ето кон бял, и онзи, който седеше на него, наричаше се верен и истинен, и с правда съдеше и воинстваше. Откровението, 19 глава, от 11 до 21 стих. Когато ще дойде Христос, хората ще бъдат в изстъпление духом и всички ще го видят. Това виждане ще бъде на плач. Не го ли виждаме сега? Дрехите му оплескани с кръв, дълго време ще ходи на бял кон да го видят всички. Това е в буквален смисъл. Агнето, това значи огън, ще бъде в астралния свят, там ще се види като огън. На физическото поле той ще се прояви в много личности. В умствения свят като мисъл, в астралния свят като чувство, а в физическия свят неговите движения във външния израз на нещата. Човек трябва да има разбиране на нещата. Суматохата е в света. Първото заблуждение на хората ще бъде, че всеки човек ще се почувства като Христос по закона на рефлексията. И сега ще почнат да се явяват хора, които ще се казват Христос. Има вече в Америка, Франция, Англия. Това е, че духовната любов се обръща на плътска любов. Ще се народят деца и тук е вече кривия път, който ще доведе гонението и ще образува реакцията. Човек трябва да разбира, че е израз на Бога и тогава Бог ще действа чрез човек. Ако се яви борба и състезание за първенство, ние сме на кривия път. Ако тургаме и редим нещата не по световните нареждания, то ще бъдем в правия път, иначе ще грешим. Щом почнем да чувстваме, че Духът Христов действа чрез нас, сме в правата посока. А когато почнем да мислим, че ние сме Христос, сме в кривата посока и грешим. Трябва да имаме индивиди в божествената хармония и тогава ще имаме прогрес. Сега всички царе мислят, че са Христос, но близкото бъдеще ще покаже доколко са верни тяхните вярвания. Когато Христос слезе на земята, хората ще почувстват улекване. Безпокойствата ще изчезнат и ще настане мир и спокойствие. Всякой от нас е в съжителство с много духове, роднински, приятелски. Трябва да се отделим от тия духове и да живеем отделно. Ние не сме в състояние да удовлетворим тях, действащите в нашите мисли, желания и чувства. Идва Христос, нас ни е страх. Това не е индивидът, а духовете, с които сме във връзка, те се боят и ни раздвояват. Необходимо е да се разделим с тях. Христос най-първо ще го видим в духовното поле и после в физическото, така както астрономите виждат планетата първо отдалеко и после отблизо. Както се възнесе, така и ще дойде. И още, както светкавица ще се яви. То е, че навсякъде ще се яви и види, както светкавицата. Това е казано така, като за изпълнението на един закон, т.е.
по този закон ще се яви. На бода на една игла може да има милион микроби, а на 10 квадратни сантиметра колко ще има? Много милиони. Христос не може да го посрещнем с нашата си къща, тялото, а трябва да излезем вън от нея. Душите, за да видят Христос, трябва да се смалят и съберат на едно малко местенце, а след това пак ще се оголемят. Хората се молят да излязат от телата си. И тогава ще се даде свободно излизане от тялото, за да го срещнем. И когато се върнем, ще намерим телата си пречистени, пременени. Нашите тела ще ги вардят римските войници. От пазачи няма да има нужда. Ще бъде такава суматоха, че лошите духове ще бягат и не ще ни пакостят. Тази процедура ще трае 3 дни. Това е първото възкресение. Оставеното тяло ще бъде преустроено от Божествения дух. Така без Христос. Трябваше да остави тялото си, за да се извърши работата по възкресението. Колкото са определени, избраните, те ще бъдат. Ще имат дял в първото възкресение. Това е свитата на Христос от 144 000 души, девственици. След възкресението ще дойдем да живеем. До сега не сме живели, а сме роптали. Ще дойдем, когато искаме, ще си отидем, когато извикаме Петра и му кажем, че искаме да си отидем. Когато Христос зацарува, ще постави своите хора на служба, за да управляват. Другите хора, щом не са против нас, те са с нас, т.е. щом работят с името Христово, ще работят за Христа. Когато дойде Христос, хората ще берат само от дървото на живота, т.е. от дървото на доброто. Това са добрите мисли, чувства и желания. Някой ден, като ни хванат рогатите, ние сме кисели. То е, казва се, защото сме яли от забранения плод. Един лош дух едновременно с 10-15 души може да си урежда злите намерения, като един чрез друг си оплитат кошницата. Христос работи навсякъде из България, села и градове. Трябва да си помагаме с мислите си, па макар и някой да страда кармично. И сега някои са виждали Христа, ту растна, ту възкръснал. И сега Христос ни посещава чрез някой човек, когато и не подозираме. Христос едновременно е индивид и колективност. Милиони ангели с него съставляват едно. 101 милиона служебни духове му слугуват тук, на третото небе, на земята. То е троеличието. Заради неговото владичество на физическия свят са направени ангелите. За астралния свят сили, началства и власти, а за божествения свят архангели, серафими и херовими. Всички ще бъдем подобни нему, а той е по плът и чувства. Нека не се обременяват сърцата ни с чрезмерни грижи за живота ни. Необходим е на същия, това е от Бога, а повечето е от лукавия. Сега по-сигурни са малките търговци, отколкото крупните. Нека да четем Евангелието и да събираме всички стихове, които ни определят как ще дойде Христос. Въпрос.
имаме ли предназначение ние? Отговор. Вода газят, жар не ходят. Очистете сърцата си и умовете си и сила ще дойде. Това аз зная. Така казва учителя господин Данов. В дните, когато има беднотия, ще бъдем разположени и доволни, а не когато сме богати и наситени. Ето, когато сме с Бога, ще бъдем в сила и ще ни се даде. Тук в Бургас не сте умни, а сте създали много неприятности. Охапало ви кучи и викате да ви чуе целия свят. Когато ви хвърлят петна и когато сте чисти, тогава ще имате похвала в небето. Аз по-мъчно се разправям с вас, отколкото с поповете, които заговорили заради вас. Съвършения закон има прилагане на принципите божествени, а то е смирение и други. И в София пращаха детективи, но такова е тяхното просвещение. Ние сме в сила и кой би противодействал на Царството Божие? Ако има такъв, главата му ще бъде смачкана, тялото стрито. Така стана заради двама души в София през 1912 година, които пречеха. Спрях събранията и на Чаталча бягаха и срещу гърците и сърбите бягаха. Божественият дух още не може да се смекчи. Но, рече Бог, хайде да оправим забърканото. Ако не се моли българския народ на Бога, ще бъде наказан с още по-голямо наказание. Аз ще разпявам сега поповете и владиците, но и те нас ще разпеят. Виждате тия партии? Ние сме ги заставили да вършат Божията воля. Всичко може, но не и да попречат на волята Божия. Те имат по два гема. Пари ще вземат от Германия, но с тройното съглашение ще отидат. Славянството, ако прегреши, ще пострада много. Сега иде Господ, но кражби не позволяваме, богохулство също. Вам казвам, стягайте се, работете умно, управете се. Поповете, не закачайте заради доброто на народа, прощавайте им. Господ ще ги съди. Искайте сила, имайте вяра. Искайте чудеса. Българският народ бе изгубен. Сега и сърби отстъпват, и гърци отстъпват. Ние работим сега и ако не работим, лошо ще стане. Може да сме грешни, но най-безгрешни сме от другите. От България се иска 1440 души избрани, а другите от другите славяни. Аз познавам Господ по-добре, отколкото вас познавам. С Него тясно съм свързан, много по-тясно, отколкото с вас. Нали това искахте да знаете? Казвам ви го. Благодатта Господня търпи, но той се и кара. Чували ли сте гласа на Господа? Аз съм го чувал. Сега вие правете въжета за връзване на дявола и така ще казвате. Плетем въжета, защото ни трябват за работа. Вие ще живеете на този свят и ще проверите всичко, което сега ви казвам. Господ от хиляди години говори. Това не е цялата Библия.
Има още неща, които не са писани и тя е една много голяма книга. А след време ще стане още по-голяма. Сегашната Библия ви служи като ръководство да се отнесете към другата Библия. В живота трябва простота, то е чистосърдечие. На чистосърдечните хора Бог открива много неща. Ще знаете, например, какво става на бойното поле. Ясновидството е чувствителност. Ще усетите, че ще стане престъпление и можете да предупредите. Необходимо е християнинът да развие чувствата си, за да знае мястото, където ще стане престъплението и да се предотврати. Сърби и гърци сега ще поискат плодовете си. Румеите и те ще поженят. Турция, ако беше опазила договора, Лондонският договор за границата Мидия-Енус, по-малко щеше да пострада. Какво би станало в Първата война, ако България, т.е. българите, бяха влезли в Цариград? Немците щяха да окажат влияние на българите и да ги вкарат в конфликт с русите и щеше да бъде по-лошо. Сега се оправя по-добре. Може би ще направите една енвергбегова разходка до Чаталджа. Там може да се окаже малко съпротивление и ще влезете в Цариград. Плана мога да ви кажа, но около вас има духове, които ще го издадат. Скоро време ще стане. До 1919 година ще се разрешат много работи. Войната ще трае 2 години. Трябва да имате нерви, за да устоите до край. Една неделя не бихте спали, ако ви кажех всичко. Между доброто има много лоши работи. Временно, за един период, някоя година ще охладе любовта между бащи, майки, деца и прочие. Затова е казано да не натегнат сърцата ви. На света има нужда от нас. Той ще ви търси. Войната сега влиза в нова фаза. Те се ужесточават, германците и англичаните. Войната е на смърт и живот. Едната страна трябва да капитулира. Намесва се и Румения. Ще се намеси и Италия, ще се намеси и Гърция. Германците гонят католическата църква, застрелват много свещеници. Това е голямо ужесточение. Англичани и германци искат едни други да се смажат. Немците искаха и пратиха Русия в далечния изток. Японците ги върнаха, защото предназначението им е в Европа, а далечния изток по-подир ще дойде да се разреши. Сегашното нахлуване на германците в Румения е да им вземат складираните храни, бензиновите извори и изобщо за богатствата им. Морските вълнения имат духовно значение, то е борба на духовете. Земетресенията са във връзка с сегашните събития. Днешният вятър е благоприятен за русите. Той е противодействие на гръцкия южния вятър, който духаше преди няколко дни. Духовете, с които сме свързани, са в нашата материя по закона на кармата и трябва прераждане, за да се избавим от тях. В нас са, защото сме яли от дървото на злото. Авел биде убит от Каин и последният каза, че ще бъде убит от когото го срещне, а Господ му каза, че няма да бъде убит, ще му тури знак. Христос, който иде сега, е сит. На дявола ще се тури печат и като Каин ще бъде изпъден
вън. Сегашното положение на хората е Царство Божие в сравнение с онова време в Римската империя. Всякой ще си хвърли мрежата и комисионерът, и търговецът, и други, и ще уловят рибата, в устата на която ще има златна монета, за да си плати данък. Петър хвърли мрежата в света, това е езерото, за да плати данъка на Христос. Христовото учение и му обмяна, повече мозъчни центрове заповядват на краката да извършат някоя работа и те ще услужат на краката. Очите заповядват на ръцете и тъй нататък. Някой криво разбрал Христовото учение, а той има обмяна в него. В търговията трябва да се прилага Божествения закон. Ако ли не можем да го приложим, то трябва да приложим непременно човеческия закон. Ритмическия закон трябва да се спазва. На всеки 6 работни години, седмата трябва да се почива. Ако в едно село всички хора работят 6 години нивите си и в седмата година почиват нивите, то благодатта и плодородието ще бъде непрекъснато и голямо. Така е и с търговеца, и с чиновника, и прочие. Така е и с всички. Това е, че невидимия свят с много закони дирижира работата. Извънредна беседа, държана от учителя на 21 януари 1915 г. Бургас.